Седмото издание на фестивала на Меда в Добрич бе открито днес. На щандове, разположени между бившето кино Родина и хотел Добруджа, собствена продукция предлагат пчелари с дългогодишен опит от Добрич, Варна и Пловдив. Очаква се да се включи и участник от Руси. Фестивалът на Меда се организира от Съюза на българските пчелари със съдействието на областна управа Добрич и община град Добрич. Церемонията по откриването започна с минута мълчание в памет на пчелария от Добрич Милан Миланов. По традиция отново бе избрана царица на фестивала. Короната получи Полина Милчева. За пореден път, за седми пореден път, короната и от тук нататък за годината, за стопанската година, госпожа Милчева ще ни благославя и тя ще ръководи нашата дейност. На нашия щанд могат да открият различни видове мед, букет, акация, магарешки будил, много интересен кремообразен мед предлагаме, комбинация мед с сусамов тахан, който много добре повлиява стомашно-чревния тракт. Сусама, знаете, е богат на калци, лесно усвоим от организма, липа и, разбира се, другите пчелни продукти, като прашец, прополис, клева тинктура. Един много интересен апикомплекс предлагаме, който е всичките пет пчелни продукта събрани в едно. Много силно, мощно лечебно средство, което повлиява добре както нервната система, така и всички останали системи в човешкия организъм. Това е комбинация от мед, прашец, пчелно млечеце, прополис и търтия величинки, които не са много познати в България, но са много мощно биологично активно вещество, лесно освояемо от организма. И комбинацията е много добра като лечебен и възстановителен продукт след тежки заболявания. И не само. Разкажете ни малко повече и за кремообразния мед, който предлагате. Кремообразният мед е много интересен. Той се приготвя по шведска технология с механично бъркане, с дървени бъркалки от... започваме да бъркаме течния мед до неговото кристализиране. Той е кристализиран на много финни кристали. Много добър е при кашлица, защото бавно и постепенно се разтапя в устната кухина и така я обработва. И лесно се намазва на филийка и палачинка, да кажем. Каква беше годината за пчеларите? Как се отрази тя? Знаем, че имаше доста дъждове. Те повлияха ли на добивите? Точно така беше. Трудно започна годината. Имаше доста обилни и поройни дъждове в началото. Това повлия основно за меда акация, който първи събираме. След това, като че ли нещата се нормализираха, и смятаме, че интересна беше годината определено. Имаше много семейства изпаднали в роево състояние, но после мисля, че нещата си влязоха в релси и сме доволни от годината. Има какво да предложим на клиентите си. Разкажете ни малко за вас на нашите зрители. От колко време се занимавате с пчеларство? Какво ви привлича в тази дейност? Ами, аз реално съм строителен инженер по професия. Работих както в България, така и в чужбина. Дълги години живях в София, но тъй като родителите ми са пчелари вече повече от 20 години, а това е един много тежък физически труд, решихме да се върнем с моето семейство и да участваме всички в тази дейност. Да се включиме с помощ. Открихме една медена къща, където също се изисква много работна ръка, така че поставих професията на строителен инженер и заставам за пчелните продукти, които произвеждат нашите пчелички. С какво повече ви привлякаха пчелите? Ами, тъй като съм майка на три деца, смятам, че е много важно децата да се отгледат в близо до природата, близо до земята, близо до пчеличките, да ги възпитаме в труд и затова оставихме суетата на големия град и се върнахме тук.